Иво, кажи как си? Добре. Няма да отиде в 26 часа. Ама кажи какво правим? Ами, мисля, че се забавляваме. Избор. Какво е това на корема ти? Ами, имах парти киста. Забавлява ли се? Доста. Написах ревю в Google. Какво каза в ревюто? Ами, хубави неща. За кистата? И за партията? Не, за спешното в Умбал, Бургас. О, хареса ли ти охраната там? Да, беше много готин. Те бяха Супер. двама. Единия прилича в лице на Михаил Билалов. По тяло не, но имаше едно такова изражение. Сякаш ще ти прати хора ли? Защото Билалов малко така гледа. Малко да. С клип ще изглежда много наркомански. Има ли опасно сега да му бъдат пиптати червата? Кажи, докторе. Не. Сега сигурно е залепнало и ще те заболи. Да. Не. То там няма Не, аз говоря за косми. дренажа. То дренажа, като тръгне да излиза. Това вчерашната лепенка ли? Да. Добре, сега ще извадя дренажа. Боли ли те? Да. Супер Приятно бе. е. Изглежда много чисто. Доволен съм. Да. Не Това е изглежда адски много впечатляващо. чисто. И е супер спаднало. Май това Ами, то ние по дренажа можем да видим част от причината да е спаднал. И спирт. По дренажа има гносоти, като това е от него. Стига. Това сигурно е гадно. Как се чувстваш? Много съм доволен, че съм в ръцете на Андрей. Ти кое му слагаш в момента? Спирт. Почиствам със спирт. Ами, защото нямаше сега бензин. Сега... Това сигурно е супер гадно. Къде е Малко. клекчето за буклук? Аз си го представям ужасно гадно. Толкова е гадно, че ти е смешно. Добро е. Не, всъщност не е толкова гадно. Да взема да ти хареса, че това също ще е проблем. Еми, добре, харесва ми. Очаквах да се го цепнали по-малко. И аз. По-малко. Аз пък очаквах, че ще е повече, предвид колко беше голяма киста. Защото на опашката беше по-малко. Аз очаквах да е доста по-голямо. Да, и... В крайна сметка си е парти киста. не И може да е посиняването супер ти е много добре. В смисъл, Май почти да. никакво. Той е добре се изправя. Трябва ми чиста марля. Сега ще се отворя. Тя там свършиха. Още ли боли или спря? Не, спря. Значи всичко е супер. Добре, добре. И лепенка. Много големи. Такава. Да, ние взехме и от двата Има и вида. два вида. И е такава, ако тръгне тая да се отлепя, да го мотаем през кръст. Да го мотаем, И един пояс от народна носия отгоре и е готов. Или просто нормален пояс за морето. Отгоре да няма това нищо. Май ще трябва малко и от другата. Да. Да захванем още. Залепи го направя като нов. Наистина. Трябва ми е друга. Тя ще ни трябва ножичка обаче. Тя не е от тия, къде нямаме ножичка обаче. Отиде за ножица. Май вече има кадър за тъмнейла. Кой е той? Колко миличко и влюбеничко го погледна. 10 препоръчваме. Наистина. Андрей, много ти благодаря.
Няма защо, това не е нещо Хареса особено. ми. А само дрена не разбрах, то е нещо като плат или не. Ами, аз съм изненадан, че това е толкова малко. Не знам, не съм виждал такъв дренаж. Нещо като ластик са ти вкарали. Да. Не съм виждал такова нещо. Като дъвка. Да. Да. Но да, ето това наситено нещо там е гносотийката. Да. Аз стиснах кистата да видя дали ще излезе още, но и не излезе Не нищо. излезе, да. Май приключи интересното. Какво мравка? Радата ти за ножи. Да, май това е. Щастлив ли си? Много съм доволен. Аз очаквах да е Радвам доста се. по-голямо. Изненадан съм, че беше толкова малко. А ти? Аз доста, да, беше адски интересно.